дойдох от сутринта, съм по разни адреси да раздавам подарък. Здрасти, колега! Тях, извинявайте, че ми звън на телефона. Ало? А, скъпа, ти ли си? Не мога да говоря в момента, на работа съм. Каква? Спукала за тръбата от банята, има наводнение. Еми, нали си много умна, бе? Измисли нещо, аз имам още 20 адреса. Айде, че ми звъни другия телефон. А, Иване, абе, какъв шофьор си, бе? Къде са чувалите с подаръците? 20 адреса, айде идвай бързо, че ми... Чакайте, звъни другия телефон. Ох, чува по бърз. Ало, а, котенце, защо ти е такъв развълнуван гласа, а? Какво? Какво? Раждаш! Ти побърка ли се, бе? Спирай веднага! Веднага спирай! Чай, че звънни други дъл. Ало, здрасти, шефе! Всичко е наред! Не се притеснявай! Обикалям, разнасям, летя по адресите! Извинявай, че звъни, чакай малко да... Ало, какво става? Скъпа, измислих! Абе, запуши дупката там с парцали, нещо стигни с въже отгоре! Какво, котенци, ти ли си? Извинявай, нямах предвид тази дупка да запушиш. Чак, че ми звъни телефон. Извинявай. Абе, Иване, бе, къде са чувалите, бе, Иване, бе? Абе, ти човек ли си, бе, Иван? Не ми вдига рамене така. Не ми вдигай. Защо не ми вдига рамене? Щото заради тебе сега шефа няма да ми даде заплата. Дубетно ти искам тука. Чай, че ми звъни телефона. Ало, какво бълбука там? А, ти ли си скъпа? Нещо рол, не мога да разбера какво ми говориш. Какво? Водата е до кръста. Ами, какво? Влачите течението към канала. Хвани се веднага за радиатора. И ако имаш възможност, извикай водопроводчик. Аз ще звънна след малко, защото тук ми звъни другия телефон. Ало, котенце, не се бой. Да раждаш, не е толкова страшно, бе. Гледал съм в един филм за животни. Заставаш на четири крака и започваш да дишаш дълбоко. Шефе, ти ли се извинявай? Това не беше за теб. Какво? Какво? Ти вече си на четири крака. И дишай дълбоко. И ти харесва. Идиот си, идиот. Не, не! Исках да кажа, хубава беше идеята. Идеята! Да, идеята. Айде, че на другия телефон ми звъни. Извинявай се, Иван. Абе, Иване, престани, бе! Престани, кога? Кого време? Сляп Похлюв е по-бърз от тебе, бе, Иване. Чакайте ми твоя телефона. Ало, котенце, не се вълнувай. Най-важното е да дишаш. Дишай дълбоко. Дишай. Какво дишаш, ама няма полза? Ало, шефе, ти ли си пак, бе? Клиентите се оплакват, че подаръците ги няма. Ами няма, да относи ги, бе. Кажи им, че идвам. Веднага идвам. Да, шефе. Ха, да всичко хубаво. Да, котенце, какво става? Поздравления. Какво се появи? Момиченце или момченце? Какво? Водопроводчика се появи. Ай, че ми звъни телефона. Ало, котенце, нашия малкият случи ли? Лапна ли цицата? Кой лапна цицата? Водопроводчика. Скъпа, това ти ли си, бе, скъпа? Какво? А, водопроводчика. Да, оправи всичко, иска да оправи и те. А, не! Чакай, веднага идвам. Чакай, че ми звъни другия телефон. Ало, абе, Иване, бе, какви чували, какви подаръци, бе? Жена ми роди от шефа, любовницата ми е водопроводчик, бе. Ей, не си работа да ти работиш многогодишната нощ и това си, бе.